Стигнахме и до началната точка за заслонопасния зъб. Най-лесният е брак маршрут, който мога да ви препоръчам. Това продължавате след парк Адреналин и стигате до този хотел. Тук съвсем спокойно могат да спят 2-3 коли. Ето и информационната табела. Ние фащаме за заслонопасния зъб. Следваме за зелената маркировка, бяло-зелената. На табела го дават час и 15 минути изкачване. Ще видим за колко ще го вземем. Виждате какви големи скали ни чакат. Главно ще бъде изкачване. Без повечето време се движим през гората. Единствено последните, може би 100-200 метра са по-трудни, защото трябва да се изкачват скали. Но по тях са изградени парапети и не е толкова трудно. Последно изкачване и стигаме до скалите, за които ви говорих. Но първо се насъдим, вижте каква страхотна гледка се открива пред нас. Град Тетевен и планините зад него. Както виждате, изградени са и метални въжета, по които можете да се държите. Ето, Тетевен е в краката ни. Продължаваме с изкачването. Скалите не са нищо страшно, просто трябва да внимавате и да гледате къде стъпвате. Има изградени и метални парапети, които можете да се държите. Ето тук вече е малко по-стъмно. Но си има стъпала, има къде се хванете. Просто внимавате и се изкачвате бавно-бавно. Последно изкачване и отзад се пада заслоната. А прекъсната гледка към Тетевен се открива все повече и повече. Красота. Ето вече и самият заслон започва да се вижда. Българският тайбаганик се вее гордо. Ето, прекрасна гледка. Планини. Тетевен. Всичко е прекрасно. На където и да погледнем. А отсреща се вижда връх Остеч, където бяхме преди няма и 2 часа. Тук има изградена пейка, може да седнете,
да почините. Ще видим вътре в самият слон. По принцип не се заключва. Мисля, че сега не би трябва да е. Да, отключено е. Има маса с 2-4 пейки. Има камина, която пише обаче, че е в ремонт и да не се използва. Има тетрадка, в която можете да запишете, че сте посетили заслонът. Но аз излизам да се любувам на гледката и да почивам на чист въздух. Погледнете. Правя набързо няколко снимки, почивам малко и се отправям към следващата ми дестинация за днес. В моментът е 12:20. Значи отдолу от паркинга до тук ми е отнело около половин час. Нормално стегнато ходене. Не съм спел никъде за почивка, но като цяло по пътеката няма и изградени пейки или места, където може да седнете и почините. Но и не си заслужава, по-добре като се качите тук на тази хубава гледка да седнете и си почините. Починах малко и е време да продължим. Аз забавих да ви кажа само от среща този върх, който виждате. Това е върх Трескавец. До него ще стигнете, ако тръгнете по екопътеката нагоре към Слънцето, и оттам ще се открият също страхотни гледки към Тетевен.